Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още епизоди на TikTok реакции, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Когато отида на гости при баба си. Ти книги ли четеш? Нещо занимаваш ли се с културни работи? Само пърдиш, сереш и говориш просто ти. Три работи. Не! Щом баба ти го каза! Нещо занимаваш. Направо си тръгвай, приятел! Това на последния чин тотално е помогал. Карал си със странното дете. Его, скиви, скиви. Да чувам пак, че си говорил за мен. Кво искаш, брато? Стига вече глупости, предизвиквам те на дуел. Не! Биг бокс дуел. Пича, ще си щупи пръстите. Предаде се. Вау! Е, за жалост, тази накрая песен няма как да я чуете, защото е копирайт на там. Ама... Да, тотално е полудял. Ако не ме държеш, хвани ме де! Ето, ако не ме държеш, аха, да, да, така всеки може. Това става, бе? Как се казваш? Какъв беше този отговор? Кво е да си луд паун? Да правиш всякакви глупости. Например? Да пискаш в гащите, да тропиш... Моля! Какво да чупиш? Очила! Да. Вой! Ми ти е малка и кара лудо. Мустака ти е си. Това малкото е вандалчен. А знаеш, че той не е истински. Да. О. Е, мислиш, че не реагираш по някакъв начин. Мама и тата, дават ли ти сладки неща? Понякога да, понякога не, когато не слушам не. А ти слушаш ли доста често? Така като слушаме не. Нула. Ти какво да слушаш? Бедна или... Лоша, ама много богата. Да съм добра и да съм богата. Може ли да обясниш на хората, които те гледат в Тики-Токи? Тики-Токи! Коя ти е любимата игра? Любимата ми игра е паун. А кое ти е любимото животно? Паун. Интересна игра! Да пишка тяга в Какво? Те слушат ли пауни? Да. Дядо ти каза, че е кмет. Да. Дядо ти е кмет? Да. Кой е дядо ти, бе? Дядо Пепи. На кое? На София? Не, дядо Пепи. И как? Той слуша ли? Да. Ти искаш ли да станеш кмет? Не, искам да стана ветеринар. Искаш ли да ги съветваш хората как да се държат с пауните? Държете се хубаво с пауните! Ще си ядете тупалки! Ако не, какво става? Ще ги набия по дупето. Ето казах ви. Как се казваш? Ей, затова интервюзата с малки деца са винаги забавни. Fortnite играчите на почивка. Какво му стана на този? Има нужда от Fortnite. Не! Сега ще го изпия като Potion, въй! Маняка се превъзбуди. What the fuck, брат? Всяка дупка в асфалта първо е малка. Да. В течение на времето, колкото повече гуми влезнат вътре в нея, става по-дълбока и по-широка. И после естествено ти започва да те заобикаляш. Разбрахме! Нали? Разбрахме! Много добре! Иха! Китайския спайдърмен! Ама си е пъргъв! Я гледайте каква пантера е! Аз в средата на работната седмица. Е, да ставаше така! Това авторска песен ли е? Или по принцип я има? Не съм чувал подобно нещо. Е, мрах и фики ще я чуете и ще ти откраднат песента пак. Явно си е негова. Амин! Те са супер гид. Едно от нещата, които ме е страх да не се случат, докато ям суши. А така, на втори ден и вече го направи леш. Ай сега го изпусти пак.
Ама продължава да си хапвам. Браво, браво. Да ти е сладко. Не, нещо това нещо. Няма да го ям това нещо. Е, сега так му тъпвалих и пак ми се качваш на глад. Няма да ги ям тия бокуци. Яс! Викайте полиция. Изчезли с това нещо, ми се казвам, це едно съм се изтрискал буркана. Няма да го ям това нещо. Няма ам мам. Аз нямаш имунна система, вижте, 39. Искът да ми путаш. Ще ми падне на Ана. Зенати, когато си болен. Една лъжица ни ще ямат и стане, стига си. Айде яс! Не бе, остави ма намира, бе, човек. Една лъжица. Не бе, огън да те гори, ари. Няма добре, огън да ме гори. А. Не бе, човек, няма, ам, мам, няма да го ям той нещо, една не знаеш кое е това нещо. Аз знам какво е. Мхм. Айде, ще взема ясно. Ясно така, когато съм болен. Не искам абсолютно нищо. Добър ден. Когато брат ми влезе в стаята ми да играем. Жив и здрав да си изчезвал тук, сега имам работа. Айде! Айде, синко! Жив и здрав, изчезвай! Това е на 1 януари! Какво се случва тук? Защо булката е мъж? Боже господи! Правилно ли видях? Да. Пазарджишка регистрация. Какво се случва там, бе, хора? Сега ме рива на главата, е. Стоян Колев към котката си най-вероятно. Ще сега първиш да гръмна накрая. Ненормален. А, милото котенце. Здравей. Яша Фончо, ще застреля, бе. Спри да ме занимаваш с глупост. Гледай. Тя не му обръща внимание. Кво ти стана? Това да не е за болница, бе. Кво му има? Разгонено. Той е мъжко лет. Женско. Иска да са дунка. Еми, поръча иска си. Стигаме. Е, това е. Стоян Колев към котката си. Кога много искаш да ти се падне парата, но не щеш да разчиташ на късмета. Ей, това е. Малкият читва системата. Намери я. Леле, леле, леле. Айде. Да ядем. Паре! Ще бъда богат! Кво намери? Пара? Охо! Уау! Ама такъв си изненада чак! Това защо ходи така? What the fuck is that? И майка му бяга! Това е скалото, бе. Когато прибираш брат ти от училище. За майката ч... А! Писна ми от нея, па после се оплаква на маща и аж ми... Спомням си, когато за първи път бях изгорен от час. Аз и най-добрият ми приятел седяхме заедно в час и по едно време не си спомням причината, но ни стара адски смешно. Оттам госпожата Побел се съчуди на какво толкова се смеем и нещо май ни се издразни. Проверих дневника дали имаме отсъствия и не, нямахме нито едно неизвинено. И тя вика ми, айде, при мен ще ви е първото, напускайте. Това беше седми клас. Обаче, едно птиченце ми почушна, че в Холандия ти пушиш трева. Охо! На тебе птиците ти говорят, ти на кво си? Леле! Как и го върна само? Уличните котки в 4 сутринта. Да, хората, които спят на отворени прозорци, знаят най-добре. Добро утро, брат ми. Въй, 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 въй. Добро утро. Какво начало на деня? Как си, бе, брат ми? Това трябва да го пробвам с някой. Само че аз не мога да пея. Ти как си? Абе, добре съм, бе, брат ми. Отивам на работа. С какво желание само? И отговорът. Я съм на работа, но се чудя какво да ям. Гладен съм. Има хора пускат фарове, има хора не пускат фарове.
но полицията не е виновна за това. Дри да дай, знаем. Е, не! Представяте ли си така да ви започне денят? Как да се будиш приятелка да си с Jetfly and Dry? Какво за бога е това? What the fuck, брат? Той я издуха половината стая. Та, за които приятелката ви може да ви се разсърди, част 8. Не, да, приятелката ми се разсърди, защото като теглихме късмети от баня, стая си теглих ново начало. Тя ми каза, че щом съм го изтеглил, значи съм се го пожелал. Наричаме за панари и ме замери с парата от баницата. Според вас, виновен ли съм? Еми, виновен си, как така ново начало? Трябва предварително да знаеш какво ще ти се падне. Моя приятел изтегли нова булка, така! Това е още по-лошо. Ти е в хубав празник. Дай ми едно хапче за глава. Що бе, беби? Главичката ли те боли? Не, защото помислям се просто психически, защото е там след тъгъл ще ме заболи. И какво искаш да кажеш това? Бе, дай ми едно хапче, бе! Отиват притеглите, сигурно! Що това, що... Онова. И без вода го глътна, като някоя ми сирка. Да, глътна. Еми... Тото е сега след малко, като седна на софрата, всяка година едно и също. Слушам на майка ти за тъпите тикви. Как си знаех? Такива мънянки, кратунки, как ги наредила една до друга, се едно ме интересуват тези тъпоти. Как па не се сети един път да напита с какво се занимаваме, какво снимаме, какво правим по цял ден в живота си? Що не пита, бе? Ми питала ни е жената, бе, ма ти не си бил там. Тя па майка ти, що много ни пита. Ми пита. Пита. Ходи в къща и така с пръста да види дали има прах насякъде. И ми вика, що не си избърсала на кучето газа, що не си пуснала перана. Тя па голяма чистофаница. Да, защото вижда къв си бубарак за това. Айде! Това да го кажеш. Тъй става по празниците, като се събият всички. Ти стана жената, снималите снимата. Ох, толкова беше криво, че това е направо по-худо да ни се снимала. Ей, не благодаря. И то е една снимка. Да. Какво ни си искал, край. Това не си получил. Заболя го главата. Трамвай ще стана тогава. Ми ще станеш, дай сега, като отидем на софрата, като ти сот 150 неща, ти ги тикат в устата, ще станеш трамвай, да. Ама ти с питката и с фасола и с паржолите и си знам си, хвой, после ходиш и лягаш да спиш. Давай да ходим да свършва по-бързо, се прибираме, че ми писна. Ай да млъкнеш вече, защото не мога да понасям. На тези празници, като мечка да обикалям по всички, да им задоволя там семейните традиции. Що като мечка, бе, що като? Ай, стига. Той е. А как с усмивка наближаваха и наближаваха и усмивката си тръгваше. Накрая стана семейен скандал преди да са стигнали. Ще ви обясня по най-спокойния начин как за пръв път се изложих в банка. Първата ми книга реших, че ще подписвам всички предварителни поръчки поименно. Знаех ли, че това са 8000 поръчки? Не. Знаех ли как се подписват 8000 поръчки за 4 не. Дни? Не. Трябваше ли да подписвам по 2000 книги на ден? Защото иначе товарителниците за спили не работят? На следващия ден? Да. Когато подпишеш 8000 книги за 4 дни, има няколко неща, които се случват с теб. Не знаеш дали е ден или нощ. Като си затвориш очите, виждаш отново това, което се е случвало през деня. Ако някой сте правили нещо с ръката си, умножете го по милион. Седмицата след като направих това, трябваше да отида до банка. Какво направих аз? Когато трябваше да се подпиша на официален документ. Подписах се и сложих сърце и усмивка на жената в ДСК буквално и плащат 1000 лева за да седи там. Сърце и усмивка. Сърце и усмивка. След като жената най-вероятно е решила, че аз я свалям, което нека не се лъжим, тя ме е видяла как влизам. Ако е решила, че аз я свалям, проблема е нейн. Толкова освен момента... Е, виж сега, очаквах нещо по-фрапатно. С късани къси панталонки и омазана тениска. И ме вкараха в някакъв кабинет с някакъв костюмиран човек, за да обясня защо искам да изтегля толкова пари и откъде ги имам. Искрено се ох, надявам, това пък... да е по-хубав. Ще... Така, по принцип, преди време и аз не допусках да изляза с нещо нацапано. Или да съм на публично място, така като по-малък. Но след като... живях в Англия и там адски лесно можеш да се отървеш от това, тъй като на абсолютно никой не му пука нито как си облечен, нито дали си нацапан, нито каквото и да било. Всеки си влиза по магазините както си иска. Дали с работни дрехи, дали с домашни, но просто скъсани или изцапани, на никой не му пука. И да, не че бих тръгнал да излизам с нацапани дрехи, просто заради себе си. Но ако съм навън и съм си изцапал нещо, хич не ме интересува, смисъл... Влизам си по магазини, нагоре-надолу,
Само хората, които няма за какво да си мислят, биха тръгнали да ви обсъждат. А това с книгите ми е много познато. Аз след пускането на моята книга, по същия начин, просто след това ми беше лошо. Само една балканска рода може да те посрещне по този начин. Прибирам се аз в Пловдив, защото не съм се прибирала от веки веков. Вместо баща ми да ми каже: леле Лили, колко си пораснала, колко си красива, тате. Слушаме. Какво е толкова гъснец и отправа? Ясно. Тате, мерси, че забеляза. Ходя на фитнес. Майка ми отстрани се включва, то как не се забележи, като е стана 3D-ка. Типично балканско посрещане. Е, момичета, срещу бутилка шампанско. Айде, 12! Въй, не могат да го отворят. Айде, бе! То зарята ще свърши. Здравейте! Майко мила. Нямам. Ще изпусна новата година. Тя и с ръка не може да го отвори. Не, не, не. Твърде много им е бил алкохолът преди това. Така няма да се отвори. Аха, да, виждаме. Тя го... Еми нямам. Заминам. Без шампанско на нова година. 1 януари. Най-трудният ден от годината. Ало! Мале, той докато вдигне... Ало, как мина новата година? Кой не помни? Пича толкова се е напил, че не си я спомня. Еба, мамо, не мога да разбера нищо. Вече за пети път купувам пиене за нова година. Пиенето свършва, годината не е. Кова тая година да еба, тая година да еба. Еба, мамо. Майко мила, тия хора са се отровили от алкохол. Какво искаш да направя? Нормален разговор с баща ми. Боли ме крака. Разтри го. Не се влача до твоята стая като варан. Донеси тука плика да видя колко пари има вътре. А... Това си ми е моя личен бонус от работата. Аз няма да ти казвам на тебе колко пари съм взела. А къде е твоя коледен бонус? Ако ти ми покажеш твой, аз ще ти покажа моя. Аз бях болничен и няма да взема. Лъже ли ме? Лъже. А така! Майка ти иска самата пижама. Човека се покри. Така е с две жени в къщата. Айде кажи. Какъв ти е проблема? Изчезни! Какво искаш да... Човека просто иска да дава пари! О, не! Какво са направили на кученцето? Ужас! Не знам дали тези хора сами са си подстригали кучето така, но ако го откарам на фризьор и ми го върне така, гарантирам ви, че ще го подстригна по същия начин и него. Мами, я кажи, кое е най-послушното дете, което прави всичко, което каже мама. Ами, Тачи! Мами, я кажи, кое е най-послушното дете. Въй, човека са го разтъпили с чехала тежко. Завийте наляво. Оп, добре. Няма сигнал от GPS. Опа! Ле-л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 е. Завийте наляво. Това човек или не си е много се е напил, или е много добър актьор. Но по-скоро много се е напил. Къпа, тук що коледният ти подарък пристигна. Гледай сега какво съм ти взял. Айде да видиме. А. Той за него. А. Абе, това съм сигурен, че трябваше да са бутуши. Абе, това трябваше да е сребърна гривна. Те са объркали тотално поръчката. Нали? Не, не, не. И всичко е мъжко. Няма поръчвам от тия Mirror Vision. Каква случайност? Това не е основно за мъжки дрехи. Чакай, чакай, че ми звънят. За мъжка успешна работа, тръгвам. Чакай, чакай. Айде, нова поръчка. Когато той е токсичен. Така. Ало. Ало, къде си? Що не си дигаш телефона? Мия съдовите, миличък, затова не може да ти вдигна, извинявай.
И аз чупя една чиния да чуя дали наистина ги миш. Ти защо да чупя чинията? Щом не искаш, значи малъж. Кажи къде си. Оле-ле! Вай-вай-вай-вай! Вай, вай. Айде. Чули? Да, чух. Добре, айка се свършиш работата, обадим се. Добре, ще звънна, айде. Еми, още малко. Защо вдигаш веднага? Къде си? Какво правиш? В столята съм, или човек? Я преди да чуя. А, стига глупости. Тогава пусни водата да видя. Ама ти се побърка вече, бе, човек. Това е прекалено чакай, токсик. Това лайно ме е твоето лайно. Какво си яла вчера? Я ми кажи. Боб с толчия. Добре, чакай да проверя нещо, след малко ще те собаря. Не! Туршията имаш или карфиол? Да, имаше. Окей, карфиол е предавал такъв цвят. Проверих преди малко. Врато, защо си такъв изрод? Да, вкъщи съм. Добре, щом си вкъщи, светни и загаси лампата 6 пъти. Но между светването и загасването да има между 3 и 13 секунди. Разбрали ма? Добре. Той е наблюдава от съседния блок или какво? What? Ало, само оставя не дей ми се направя, че спи, стани, ма слушай много добре. Значи, вчера в 3 часа пращаш ми твоя снимка. Аз ти пращам моя снимка в 3 и 3. Но той извадил направо... Какво си правил през тия 2 минути? Може да ми кажеш? Хронология от чата и спринтера! Не съм говорил да миличък, не започвай пак. Чакай, не съм свършил. Значи в 4.17 си пишеш ми лека нощ. А 4.18 още си на линия. Как става това смънер? Ще ме пишеш ли? Как става това? Кога се занимаваш? Кога се пишеш? Какви ги вършиш? Кажи ми. Признай си, няма проблем. Вай. Прекалено добър клип. Ало, какво правиш? Какво ще завършим на финала? Ти до кога ще продължаваш да му проверяваш така всеки път? А! Не ти ли омръзна? Защо ми нямаш доверието на мен? Тя го проверява! Какво намира? Писна ми вече! Баси майката, човек, каква жена... Без да се лъжим, наистина има такива връзки, това е... 1001% токсик просто. Майките ни на коледния ден. 8 сутринта. Да. Малко по-късно отново продължават. 2 часа по-късно. Все още продължават. После защо сме прасета? То се готви по цял ден. И се крещи по цял ден, въй ушите ми. Тихо, ало! А, най-после млъкнаха. Ядат бисквитки с чай, доколкото виждам. О, не, пак се започна. Да. Нещо подобно е. Фу, става тука! Не ми казвайте, че това е туалетната! Не ми казвайте, че това е туалетната! Боже, господи, учите ми! Плача! Ами хора, дотук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!